момент сега. Намираме се на една площадка в Института по планинско животновъдство и земеделие Троян за компостиране. Компостирането е начин за превръщането на органичните отпадъци от селското стопанство, хранително-вкусовата промишленост и бита в хумус чрез биологично разграждане при запазване на максимална степен на наличните хранителни вещества. Компостът е един от основните органични торове, с който се повишава почвеното плодородие. Той е важен източник на хранителни елементи за растенията, възстановява живота на увредените почви, подобрява структурата и физични свойства на почвата. При използването на леките пестициди почви стават по-влагозадържащи, а тежките глинисти почви стават по-ровкови. С компостирането се намалява ерозията на почвата, подобрява се тревостоя на естествените ливади и пасища, като отпадат вредните тревни видове и навлизат бобовите и житни трави. С компостирането се постига и замърсяването на околната среда. А също така се намалява замърсяването на атмосферата, там където особено битови отпадъци се запалват и изгарят. При използването на компостирането в компоста семената, плевелните семена загубват кълняемостта си и по този начин се води успешна борба с плевели. Компоста се явява незаменимо биологично средство за опазване на растенията и почвата чрез балансирано обезпечение на растения с хранителни елементи. Подобрява се почвената структура на почвата, оптимизира се въздушният режим. При използването на компост, особено такива култури като ягоди и като малини, се намаляват болестите от почвени гъби, прашни стемени, стропясване по ябълката, альтернария при доматите и други. Всичко това прави компоста незаменимо средство за биологично производство в лозарството, овощарството, в зеленчукопроизводството. Какви материали могат да се използват за компостирането? За компостиране могат да се използват всякакви растителни отпадъци, като треви, шума, слама, оризови люспи, всякакви животински изпражнения, урина, течна фракция, оборски тор, раздробени клони и лозови пръчки, отпадъци от хранително-вкусовата промишленост, кухненски отпадъци и други. Особен подходящ материал за производство на компоста, това е орловата папа. Процесът на компостирането на орловата папа в България до сега не е правен. Правени са някакви изследвания в чужбина, но тя ще се окаже един от важните фактори, тъй като в България имаме достатъчно количество орлова папа, заплевелени са хиляди и милиони декари с този плевелен вид. За от значение при компостирането на тези материали, масата, която ще се използва, трябва да се раздроби на много дребни материали, за да може да се стане микробиологичното разпадане. Какви са необходимо е да се спазват технологичният процес, като подреждане на материалите, които ще ви покажем тук сега в този материал, тяхното смесване, натрупването на купчини, осигуряване достъп на въздух, поддържане на оптимална влага и други. Процесът на компостирането продължава от 4 до 6 месеца и в края на този процес масата, която се получава от процеса на компостирането, става като ровкава, като почва.
в случая при компостирането на орловата папърт какъв е процесът? За да имаме достатъчно достъп на въздух, което е изключително значение за компостирането, наотдолу се слагат колони за добър достъп на въздух. След това се нарежда ред орлова папрет, ред пресен оборски тор. Обикновено големината на купа, в който се слага, ще се прави компостирането, е дължина, т.е. ширината е някъде около 1,5 метра, височината е около 1 метър. За да имаме достъп до достатъчно количество въздух, на около 1 метър в купа се слагат тъй наречените комини, колонки, които са свързани с вид на снопче, за да може да се влиза достатъчно въздух. От изключително значение за направата на компоста е регулиране на температурата и на влагата. Температурата се следи така, че да достигне максимално от 70 градуса. То първоначално при компостирането някъде първоначалният процес протича за около 1 месец, както са поставени пласт орлова папрет, пласт пресен оборски тор. След този процес, след следение на температурата и повишаването й, приближавайки 70 градуса, се налага прехвърлянето на тази маса, смесването и вече с оборския тор, с орловата папрет. Ако по отношение на влагата се следи, ако влагата е 56-60% е нормално. Ако падне влагата по-ниско, се навлажнява. И по този начин се дава възможност да протичат микробиологични процеси в компоста. И, както казах, за 4-6 месеца тази маса е готова във вид на компост. Незаменимо средство при биологичното производство, където отглеждането на плодово-ягодовите култури, особено като малини и ягоди, ще става без внасянето на какъвто и да е изкуствен тор. И това е много интересно за фермерите, тъй като бъдещето е на биологично производство. Това, което правим тук в института в Троян, ще бъде един добър тест и добра възможност да се обучат фермерите за производство на компост при техните условия. Идеята е компоста, който ще произведем в института в Троян, по-нататък през пролетта да използваме за производство на посадъчен материал от малини и по-нататък производство вече на плодове. Пропуснах да кажа, че при силажирането на орловата папрет това трябва да става през месец юли или през септември. При това положение, когато орловата папрет се силажира през юли, доказано е, и ние също ще го докажем, наличните в орловата папрет токсични вещества за този период от 4 до 6 месеца се разпадат и няма никаква опасност от токсичност за отглеждани култури. В перспектива могат да се разглеждат възможности за използването на компоста при малини, при ягоди, при арония, при касис, при сливи и други овощни видове. Надяваме се това да бъде един добро начало за производство на компост, който е основа на биологичното производство в България. Благодаря. По-ниско.